Днес с Лея Давчева, основател на Аха Моменти, ще поговорим за организациите. Колко често в екипите си случвате много дълги срещи с безброй проблеми, но нямат решение? В каква част от тези срещи завършват с яснота и каква с изтощение? Тук сме, за да ви споделим за един метод, който предлага бърз и лесен начин да случваме промяна. Това е фокус към решенията. Лея, ти имаш огромен опит с мениджъри и екипи. С каква насока най-често, с каква нужда от помощ се свързват с теб? Знаеш ли, Катя, при мене най-често идват хора, които са уморени, изтощени, на които им е дошло до гуша от дългите безплодни срещи. Те дълбаят в проблемите, те се ровят в проблемите и накрая, да, те знаят всичко за проблема. Но това, което липсва, е какво да правят от тук нататък, как да вървят напред. И фокус към решения е именно този подход, който помага на хората сами да тръгнат по този път в посока, в която искат да бъдат, в мястото, където искат да бъдат.